За първи път у нас започна издаването на електронни направления за PCR-тест от личните лекари. При какви условия ще ги дават на пациентите си? Президентът Румен Радев даде началото на 18-то издание на българската Коледа, посветено на децата с хронични заболявания. Тази година отново ще бъдем заедно, макар и разделени физически. Защото тъкмо тази година осъзнахме колко е важно да сме силни в солидарността и отговорността си. Мащабно изсичане на амазонските дъждовни гори в Бразилия. Колко са тежки последиците и защо районът е от ключово значение за земята? Света и у нас 18 започва. Добър вечер. За първи път у нас личните лекари могат да издават електронни направления за PCR-тестове. Така на пациентите с симптоми няма да се налага да посещават кабинетите и да чакат на опашки. В няколко големи области в страната това обаче все още не е възможно заради технически трудности. Във Варна, виждате, например, днес не е издадено нито едно електронно направление. Още информация сега ще разберем от Татяна Йорданова, която следи темата. Татяна, да ни обясниш как ще се издават, при какви обстоятелства или при какви условия ще се издават електронните направления и за какви трудности става дума. Здравейте! Това, което хората трябва да знаят е, че личните им лекари могат да им дадат направление за PCR-тест само ако имат 2 от 11-те симптома за COVID. Това ще стане след телефонен разговор с личния лекар, генерира се код и така той се изпраща в лаборатория. За съжаление обаче днес беше дадена такава зелена светлина на тези електронни направления. Тук в 17-то ДКЦ заместник-министърът на здравеопазването Жени Начева провери как се случва всичко това. Как работи системата и защо на места изобщо не заработи? Вижте в следващия репортаж. Това е една купчинка с хартия, втора купчинка, трета, четвърта, пета, тук има още две. Значи това са 7 купчинки с хартия, които са само тук в кабинета. Личните лекари вече виждат края на тези купчини. От днес могат да издават електронни направления. За сега само за PCR-тест. Пациентът съобщава симптомите и ако те са поне 2 от тези за COVID, личният лекар може да издаде направлението. Номера, който информационната система ми изпрати и който аз трябва да съобща на пациентката. С този номер тя отива в лабораторията. Без подписи, без разхождане по кабинетите и чакане на опашки. Изисква се единствено разговор по телефона. И това трябва да струва на пациента 0 лева. Пациента не трябва да доплаща по никакъв начин и никакъв повод. От днес би трябвало всички лекари да могат да издават електронните направления за PCR-тест, в която и точка от страната да се намират. Имаме покритие на територията на цялата страна. В някои точки обаче въвеждането на електронното направление все още е на изчакване. Ако в Пловдив вече всички лични лекари могат да издават такова, в другите градове картината е по-различна. В Бургас могат единствено 5% от джипитата. В Благоевград нито един, защото системата им ще заработи в следващите дни, а във Варна твърдят, че ще трябва да изчакат до година. Но пък лабораториите нямат готовност да работят с електронно направление до момента. Просто не са им пригодени програмите. А от лабораториите твърдят, че времето не е стигнало, за да се подготви системата. За съжаление е явно, че когато всичко се прави спешно, не всеки успява. Да, най-вероятно някъде ще има проблеми. Имайте предвид, че и самите общо практикуващи лекари, чиято основна задача е да лекуват техните пациенти, също може би ще имат нужда от обучение. Така, според здравните власти, проблемите изискват малко техническо време, за да се оправят. До тогава личните лекари все пак ще могат да издават направление за PCR-тест, но на хартия. Данните за разпространение на коронавирус в страната показват 2814 нови случая. Направените PCR-тестове в цялата страна са 6825, което означава, че 41,2% са положителни. Излекуваните през последните 24 часа са 1971, починалите за денонощието са 221. Родилка на 33 години почина от коронавирус в болницата в Благоевград. Младата
младата жена е била приета в родилното отделение с доказан COVID-19. Направено е секцио, бебето е здраво. След това обаче жената се влошила и се наложило да бъде преместена в реанимация. Там, за съжаление, починала, каза директорът на болницата в Благоевград Огнян Митев. Той е категоричен, че жената е починала от осложнения, причинени от коронавируса. И сега за инцидент в Германия от последните часове. Поне двама души загинаха, а 10 са ранени при инцидент в германския град Трир. В ранния следобед кола се вряза в група хора в пешеходната част на града. Според местни медии шофьорът е задържан. Причините за инцидента се изясняват. На място има множество полицейски коли и линейки. Хората са призовани да останат по домовете си и да не посещават района на катастрофата. Бургас няма да остане без вода. Това обяви министърът на околната среда и водите Емил Димитров след национално съвещание с областната управа на Бургас и Варна. По какъв начин Бургас ще се спаси от водната криза, ще разберем от Елиана Цанова. Добър вечер. Водна криза в Бургас няма да има. На днешното извънредно заседание стана ясно, че водата от язовир Камчия ще бъде спряна за Варна и ще бъде пренасочена временно само за Бургаска област. Освен това, двата язовира Ахелой и Порой трябва да бъдат свързани към деривация Бургас до края на месец февруари. По този начин ще се осигури питейна вода за цялата Бургаска област. Какво още решиха министрите, вижте в следващият репортаж. Проблемът с водната криза в Бургас ще бъде решен, като количествата вода в язовир Камчия ще отиват само за града и няма да се използват от Варна, както до сега. Междувременно ще се строи връзка на язовирите Порой и Ахелой с мрежата на ВИК Бургас. Това ще струва 60 милиона лева, които ще осигурят от бюджета на българския ВИК холдинг. За да бъде гарантирана водата на Бургас, ще бъде изградена 10 километрова водопреносна мрежа, която да свърже язовирите Ахелой и Порой към деривация Бургас. По този начин ще се осигури вода за Южното Черноморие през следващата година. Ще получим за няколко месеца вода неизпратена за Варна, ще дойде в Бургас. Ще резервираме вода в Порой, която да стигне за още няколко месеца. Имаме си разчети, планове. И разбира се, ще приведем в изправност Ахелой, другия язовир. Ние имаме вече гарантираното финансиране на проекта, разчертали сме, както министър Димитров каза, графиците за максимално бързо привързване на тези съответно два язовира към стопанската система на Бургас. Варна ще се захранва с вода от деривация Китка, която ще бъде резервен водоисточник. Това трябва да остане за сметка на варненци, т.е. няма да има повишаване на цената на водата, тъй като ще ползваме помпажна вода от там. Факт е, че това ще ни даде поне 5 месеца, възможност да черпи Бургас, Бургаска област от съответно от язовир Камча. Доволни сме от мерките, доволни сме от сроковете, те са изключително кратки. И съм убеден, че ВИК Бургас ще се справи с това предизвикателство. За да ускорят процедурите за осигуряване на резервни количества питейна вода за Бургаска област, се налага да бъде обявено бедствено положение, а с решение на Министерския съвет собствеността на двата язовира Ахелой и Порой да се прехвърли на областната управа в Бургас. Европейската комисия ще подпомогне трите най-засегнати въгледобивни райони от затварянето на въглишните централи заради преминаването към безвъглеродна икономика. Това заяви вицепремиер Томислав Дончев по време на онлайн конференция на тема «Политиката по климата и зелената сделка», организирана от ГЕРБ. В рамките на форума стана ясно, че през 2025 година всички домакинства ще излязат на свободния пазар на ток. Изсичането на амазонските гори в Бразилия е достигнало най-високата си степен от 12 години насам. Това сочи доклад на Бразилска държавна агенция. Последиците са важни, защото районът е от ключово значение за поглъщането на въглерод, което пък забавя глобалното затопляне.
Амазония е дом на близо 3 милиона вида растения и животни. Местното население наброява 1 милион души. Тази година загубите в най-голямата в света дъждовна гора са скочили с 9,5% в сравнение с миналата година. Обезлесената площ се изчислява на 11 088 квадратни километра. Защитата на амазонските гори е особено важна за спирането на катастрофалните климатични промени, защото районът абсорбира огромни количества въглероден диоксид. Правителството на Бразилия има конкретна цел. Нашата цел в Парижкото споразумение беше до 2025 година да имаме 37% намаление на емисиите на въглерод в сравнение с 2005. Мисля, че ще стигнем до тази цел. Последното годишно обезлесяване представлява съществено увеличение от изсечената площ през 2018 година, преди президентът Жаир Болсонаро да поеме властта. Защитниците на околната среда обвиняват за загубите бразилското правителство. Болсонаро ряза финансирането на федерални агенции, които имат правомощия да арестуват и глобяват фермери, които нарушават закона. Освен това, президентът призова към въвеждането на по-пазарно насочени ферми и мини в амазонския регион, като мярка срещу бедността там. Критиците обаче твърдят, че тя окуражава незаконното изсичане на горите. Правителството е наясно с проблема. Съществуват и нелегални мини. Има незаконен износ на манганова руда. Това не е нещо, което се продава навсякъде като златото. Размерите на незаконната дейност са големи и са нужни ефективни действия. В отговор властите изпратиха военни, които трябва да останат до април до година. Вицепрезидентът Морао заяви, че правителството планира по-нататъчни мерки за борба с обезлесяването след края на военната операция, но не уточни какви. Сега ще говорим отново за COVID, защото британски учени установиха, че вирусът нанася по-трайни увреждания, отколкото се предполагаше. При преболедували са открити щети върху белите дробове, последствията от които продължават до 3 месеца след оздравяване. Междувременно Pfizer и BioNTech официално подадоха молба тяхната ваксина да бъде одобрена от Европейската агенция по лекарствата. Надеждите са това да стане преди края на годината. Много по-сериозни щети върху белите дробове, които продължават до над 3 месеца след оздравяването. Това откриват учени от Оксфордския университет след серия от изследвания върху група от 10, преболедували COVID-19 пациенти. Доброволците на възраст между 19 и 69 години са се подложили на ядрено-магнитен резонанс. На снимките стават видими мътни петна върху белите им дробове, които иначе не могат да бъдат открити. При 8 от пациентите продължават да имат трайна умора и затруднения с дишането, макар и нито един от тях да не е бил лекуван в болница и привидно да е напълно здрав. А от германската болница Шарите публикуваха доказателства, че COVID-19 е не просто респираторно заболяване. Освен белите дробове, вирусът атакува сърцето, стомашно-чревния тракт и централната нервна система. Вирусът успява да засегне дори мозъка, включително онези части, които отговарят за жизненно важни функции, като дишането или сърдечно-съдовата дейност. От СЗО са категорични. Единствено ваксината ще сложи край на пандемията. На Стария континент ваксинирането може да започне още преди края на годината. Комисията поръча 2 милиарда дози от очакваната ваксина срещу коронавируса. Сключили сме договори с 6-те най-изтъкнати фармацевтични компании. Страните членки изготвят своите планове за вакцинация, защото в крайна сметка не ваксините са важни, а поставянето им. Ако всичко върви по план, може още преди края на декември да има вакцинирани европейски граждани. Това ще бъде огромна крачка към завръщането ни към нормалния начин на живот. Pfizer и BioNTech вече очакват одобрението на своята ваксина от Европейската агенция по лекарствата. Базираната в Нидерландия агенция оценява и другата ваксина, тази на Moderna. Ако разработките бъдат одобрени, Европейската комисия ще осигури лесен достъп до европейския пазар. Но преди това трябва 55% от страните членки да дадат зелена светлина на вакцинацията. В Благоевград вече започна подаването на документи към бюрото по труда в общината във връзка с помощите, които се очаква да получат хората, пострадали от частичното затваряне. Много от работодателите вече са се заели да събират необходимите документи, с което да помогнат на служителите си. Включваме сега Надежда Цинцърска с още информация. Здравей, Надежда! Добър вечер!
От регионалната служба по заетостта в Благоевград заявиха, че вчера имат много запитвания от работодателите относно определените срокове и документи, но все още подадени заявления нямат. Финансовата помощ, която е в размер от 24 лева, ще се изплаща до 21 декември. Единственото условие за служителите е те да бъдат в неплатен отпуск заради частичното затваряне. От регионалната служба по заетостта казаха още, че очакват близките дни масово да започнат подаване на заявления. Още по темата в репортажа. Ресторантьорите в Благоевград са категорични, че ще се опитат да се възползват от всякаква предоставена помощ, тъй като след предишната карантина едва са успели да си стъпят на краката. Васил Димитров е работодател, който има 35 служители. Абсолютно всички мои служители ще се възползват, като дори част от служителите ми имат деца, които са под 14 годишна възраст. Дори в момента ги очаквам да дойдат с декларации или нужните документи, които трябва да се попълнат. Станислава и Деян са служители в заведение за хранене. Те ще кандидатстват за помощта, която се отпуска за деца до 14 годишна възраст, когато двама или единият от работещите родители не може да извършва дистанционна работа и е в неплатен отпуск, защото е в по-голям размер от отпуснатите 24 лева на ден. Единствено ми трябва дохода за предходния месец от шефа. Утре или най-късно други ден да си подадеме документите. До 15 дни ще излезе решение дали сме одобрени. Сега се кандидатстваме за тези пари, след това ще кандидатстваме, ако не одобрат тази мярка за тези 24 лева, но малко са сложни нещата. Деян и Станислава казват, че към момента не са получили никаква помощ от държавата, въпреки че са кандидатствали. По време на предишната карантина от пролетта са получавали помощ само от своя работодател. Този път обаче се надява да бъдат одобрени и до Коледа да получат някакви средства. Спортните клубове и фитнеси в Пловдив обаче смятат мярката за неефикасна и недостатъчна. Въпреки че остават без работа, те няма да се възползват от държавното подпомагане. Защо? Вижте. Един от най-успешните спортни клубове по плуване в България, Младост 91, няма да разчита на помощта от държавата при новите мерки. Не си заслужава. Някъде им по 180-200 лева, някакви такива суми дребни, които... Не мисля, че това е някаква помощ. Най-потърпевши са колегите, които са на самостоятелна практика. Те ще увиснат, защото като няма деца, няма откъде. За разлика от басейните, собствениците на спортни зали са принудени да ги затворят изцяло, което на практика ги оставя без доходи. Да, ще пробваме да се възползваме от тях, дали ще се получат нещата или не, вече ще видим по-нататък. Някои от фитнес-инструкторите вече се ориентират към онлайн тренировки, като се надяват клиентите да се насочат по-бързо към тях. Президентът Румен Радев даде началото на 18-то издание на българската Коледа, посветено на децата с хронични заболявания. Миналогодишната кампания събра 2 460 000 лева, с които бяха подпомогнати 500 деца и 15 лечебни заведения от цялата страна. Стартът на поредното издание държавният глава даде в педиатрията в София. Българската Коледа от години е доказателство за дарителските традиции, че българите носят в себе си силата на солидарността, казва държавният глава. Според него точно заради това тази инициатива вече се е превърнала в институция. Тази година отново ще бъдем заедно, макар и разделени физически. Защото тъкмо тази година осъзнахме колко е важно да сме силни в солидарността и отговорността си. Да уважаваме още повече благородният труд на нашите лекари. Да помагаме на най-уязвимите. Да не губим вяра и надежда за бъдещето. Именно това са ценностите, около които българската Коледа вече 17 години обединява обществото. Президентът отправи искрената си благодарност към всички, които участват в това благородно дело. Надява се и тази година българската Коледа да даде надежда на повече деца, да върне повече детски усмивки и да има повече спокойни семейства. Затова нека не забравяме нашите деца, които имат нужда от подкрепа точно сега. Знам, че в тези трудни времена всеки чувства повече от всякога необходимостта от грижа за своето собствено здраве и за здравето на своите близки. Но аз съм убеден, че заедно можем да подадем ръка на нашите деца.
17-то издание на благотворителната инициатива успя да подпомогне 500 деца. 408 от тях са получили средства за рехабилитация. 76 деца са подпомогнати с скъпоструваща медикаментозна терапия, а на 16 деца с неврологични заболявания са дарени средства за медицински изделия и помощни средства. Пловдив тази вечер бяха запалени символично светлините на голямата коледна елха. Празничното дръвче ще краси в следващите седмици площада пред общината. Николай Решинов ще ни покаже сега как грее елхата и има ли настроение. Ето елхата я виждаме вече зад него. Ники, здравей! Здравей, Нора! Наистина празничният дух и празничното настроение не могат да бъдат помрачени от COVID-мерките, само че контрола около пандемията от коронавирус наложи тази година запалването на светлините на 13-метровата коледна елха на Пловдив да премине без официално тържество, без музикална програма, както се случваше тържествено и празнично в предишните години. Но за сметка на това най-работният човек през декември, дядо Коледа, дойде в Пловдив, за да поздрави децата и семействата, които макар и в доста малък формат и вариант се събраха тук пред общината, да ги поздрави и да им пожелая наистина светли празници в тези смутни времена. 13 метрова елхата, тя тежи 1 тон, на нея има 4000, над 4000 зелени изкуствени клончета. Заедно с украсата и със светлините, коледното дърво на Пловдив тежи над тон и половина. А малката Анелина Георгиева от Пловдив имаше шанса, тя беше избрана от дядо Коледа и заместник кмета на Пловдив, господин Тодор Чонов, да запалят заедно коледното дръвче. Чуйте какво сподели тя за зрителите на Посвети у нас заедно със своята майка. Смятам, че в тези смутни времена всички ние имаме нужда от коледния дух, разбира се, от семействата си. Успя ли да видиш дядо Коледа, елхата, хареса ли ти? Да, много беше хубава. Какво си пожелава на дядо Коледа сега за подарък? Ами, една кукла Елза, едно кученце в раничка. Много е хубаво, идваме всяка година заради децата. На 1 декември отбелязваме Световния ден за борба срещу СПИН. По данни на Световната здравна организация, близо 38 милиона души в света живеят с болестта, като броят на новите случаи през 2019 е 1 милион и 900 хиляди души. В България са регистрирани близо 3500 лица с ХИВ инфекция. От началото на тази година са открити нови 183 позитивни. 85% от тях са мъже, а 9 от 10 инфектирани са заразяват по сексуален път. Страната ни е с по-ниско разпространение на ХИВ в сравнение с останалите членки на Европейския съюз. Видяхме преди малко, че в Амазония мащабно се изсичат горите, което знаем какво означава за екосистемата. В друга точка на света поне се спасяват диви животни чрез мост. Той е построен преди 2 години в американския щат Юта над една от натоварените магистрали. Тя прекосява американските щати и имитира естествената среда в природата, за да привлича животните, а не да ги плаши. Камери за наблюдение са заснели стотици лосове, елени, мечки и диви прасета, които преминават по моста и през деня, и през нощта. Така не само се спасяват много животни, но и 6-лентовата магистрала е по-безопасна за шофьорите. В Австралия, където в момента е жарко лято, коледният дух постепенно обзема хората. Над 150 души, облечени като дядо Коледа, участваха в благотворително събитие във водите на Голд Коуст. Те препускаха на джетове, някои от тях преобразени на шейни. Целта не беше екстремно преживяване, а събиране на средства за деца в нужда, които се намират в институции. С парите ще бъдат купени подаръци на децата за Коледа. Следва предаването още от деня с Надя Обретенова. Приятна вечер!